тук са... Това не са коледни подаръци. Защото сега сме април. И е пролет. Това специално са подаръците за децата от Дом Детели на град Шумен. Понеже разбрахме, че ще ходят на море. И най-якото е, че всеки един подарък е поименен. Например, този е на Петър Петров Илиев. Много яко. Любен. Саниела. А какво има вътре ли? Вътре има джапанки, хавлия и тефтер. Пак поименно, за да могат да си записват впечатленията, като отидат на море. Ето я Ками. Здравей, Ками. Здрасти. Ками, искам само да те попитам, много хора ли се включиха в тази инициатива? Ами да, в тази акция наистина се включиха много хора. И нашите баби, които са, събраха дрехи от внуците и с каквото можехме, помогнахме, нали. Благодаря ти, Ками. Ето я и една от бабите, която също кака-натка. Чакай да се снимам, аз така кака-натка. Здрасти, кака-натка! Каквото можахме да помогнахме. Събрах от внучката дрежки, паричка им пуснах, и това е. Браво! Браво на кака. Много такива хора като кака-натка трябва да имаме тук в България, не... Не трябва да имаме такива деца, а не такива като мен. Ето това. Това са част от дрехите, които всеки един донесе. Всеки е донесъл по колкото е имал възможност. По едно, по две пликчета, по три, някой по цял чувал. Не е нужно да има празник, че да помагаме на децата. Много ти благодаря. Моля. Това е Ками, ама няма да я целувам. Галя! Това ще го изрежеш после. Няма да го слагаш. Ако решиш на това, си на телефон, така че направо си на картата, за да може да се активира, за да работите зарядно. Живота е аналогов, като да се радваш на пролетта. И докато вие се радвате на пролетта, ние сме тук и печатаме. И такива някакви работи. Тони! Какво става, Я да те питам, къде е моя човек? Деди ли? Да, деди. Еми, деди го няма. Той каза, че си имаш сериозен приятел и... Деди го няма. Много да така, като ме гариш и да взема. Айде, бегай! Шегува се, бе, не, че нещо. Не, шеги, не. Всичко е искрено. Лъжи, не го слушай.